Добър ден! Отново ви представям една от авторките на Международния панел на занаятите и изкуствата. Тя е много, много дълги години участвала в нашия панел, като дори през 2002 и 2003 година и заедно с синовете си, които са също много добри майстори. Тина Ружина ще ни разкаже сега за това как тя е започнала да учи дърворезба, кой е нейният първи учител. След това, разбира се, задължително ще стигнем до това как е предала занаята си на своите много талантливи синове. Между другото, ние сме с бижута на Стоил Иванов. Просто нещо прекрасно са. Така, Тина, как първо ти започна? Ами, дърворезбата беше изкуство, което аз обожавам от малка. И винаги съм се възхищавала на хората, които творят тези красоти с ръцете си. Заставах пред иконостасите. Ако бяхме с група, бях винаги от закъснелите, защото оставах да доразглеждам. Но никога не съм дори и мечтала, признавам си. Дори не съм и мечтала да се докосна до инструмента, защото мислех така за дърворезбата, както нормален човек да мисли за това да полети в космоса. И всичко стана съвсем случайно. В Асеновград правеше изложба Тихомир Панайотов, който е учител по рисуване. Той е художник, живописец, както и дърворезбар. И на една от неговите изложби се случи чудото, тъй да се каже, защото разбрах, че има тази възможност да се обучавам. И там започнах, там направих първите стъпки на тавана в читалището в Асеновград. И много бързо разбрах, че това е нещо, което ще продължи завинаги, ще остане завинаги. В момента, в който хванах инструмента в ръка, разбрах, че няма да има сила, която скоро да ми го отнеме. И така се започна. Относно синовете ми, мога да кажа, защото нормално е родителите, обикновено занаечи, да показват на децата. Не, да имат желание да бъдат унаследени. Аз никога не съм настоявала за това. Всеки от тях имаше собствени желания. Имаше собствени желания, които следваше. Стоил, по-големият ми син, имаше две любови към биологията и към изкуството, към рисуването. Когато трябваше обаче да избира, избираше винаги биологията, като завърши и биологическа паралелка, след което завърши университета Пловдивския, специалност биология, като през всичките тези години той ходеше на уроци по рисуване, участваше в изпълнението на поръчките, които получавах, и едва след като завърши университета Пловдивския, изяви желание да кандидатства в дърворезба, да кандидатства в академията, но с реставрация. Като реставрацията е, може би, точно професията, която му дава възможност да покаже своите способности, тъй като в работата си се концентрира, изключително внимателен е, прецизен и тогава, когато изпълнява дърворезбата, когато рисува. И прави тези прекрасни инкрустации. Да, сребро. Това е нещо, което е толкова... когато човек го познава, не се изненадва от произведенията, които твори. Тъй като, както казах, е изключително прецизен в работата си. Андрей, той просто израсна сред летата в ателието ми. Той също имаше други желания. Смяташе да кандидатства художествена тъкан.
Аз дори бях щастлива, тъга, не дърворезба, художествена тъга. В 6-ти клас реши, че някой ден ще прави цех за художествена тъга и ще прави чипровски килими, това беше. И в 7-ти клас ходеше на уроци по рисуване. През месец февруари 2000-та година, когато аз точно тук във Варна изработвах, работех по една сериозна поръчка. Изпълнявах дърворезбата на 14 врати. Известните, те са ти нещо много. Наистина уникално. Това бяха първите врати, след което вече направихме доста такива във Варна съвместно. Но да продължа за Андрей. Когато казах, нали, бях във Варна, той беше в 7 клас и в момента довършваше моя поръчка за едно заведение. Правеше едни табли за декоративна решетка и аз го попитах къде си. Ами в ателието. Ами излез от ателието, му каза, нали, може би първия срещнал. Ще ти даде съвет. Когато вземеш решение, убеди ми се, след два дена ми се обади и каза, че решил да кандидатства в дърворезба. Така че нямам огризения по отношение че на... Че натиск от твоя страна. Абсолютно. Но любовта ти към дърворезбата явно се е предала. А те къде са в момента? Знам, че реставрират в Полша някакъв замък. Полша ли беше? Къде? Пътят ти мина през много обекти и интересни. Около 3 години работих в Варшава, конкретно в Полша. В историческия музей, в посолството, етнографския музей. Много често в замъка Пролевски бяха любимци там. След което кандидатства фирмата, в която те работят, кандидатства по проекти в Германия и от 4 години почти работят в Германия. В момента се намират във Франкфурт, в църква, която се намира в централната част на града и представлява просто е ценна за самия град. Те заедно работят също. Те заедно работят. Още първата година видяхме, нали, как... Тъй като през годините в София имахме ателие и работихме екипно. И разбраха, че двамата се разбират, нали, без думи дори. И им възлагаха, още първата година, когато заминаха, им възлагаха задачи отделно, не в екип с останалите. И те са се достатъчни сами като екип. Ти наружена, между другото, символизира всичко, което ние искаме да покажем, Асоциация Българика, как се съхранява и развива българското изкуство. Казвам защо всичко, защото за проекта Родове, ако говорим, точно нейните синове показват как в рода се предава занаят. В същото време и да, другия ни проект да предадеш занаят, където пък се показва учител и на ученик как се предава. Тина също има за какво много да ни разкаже. Тя има специална школа, нейна, където обучава деца, а тук на панера на занаятите и изкуствата също дава открити уроци буквално. Много ученици вече се събират около нея, тя много обича да преподава това, което знае. Разкажи малко сега и за това, което прави с децата. И не само децата, тя пред теб се спират и други хора, които искат да пипнат детото. Аз не знам, нали, защо винаги ми е било приятно край мене да се навъртат дечица. Още в първото ми ателие в Асеновград имаше такива. Аз не мога да се обясня, нали, защо е това. Не винаги, даже в първите години никога не съм... не ми се е и плащало за това. Правила съм го, защото съм имала такава потребност. Но това желание
сякаш в тези години, когато кризисни, когато занаятите, когато хората, нали, които се занимават с изкуство или имат имат такъв афинитет към изкуство и занаятите, просто на времето беше не просто е добре. По-трудно сега. Да. Доста по-трудно е, има възможности различни за това да... Не, просто не трябва да се формулирам по-добре мисълта. Много добре се формулираш мисълта. Прекрасно. В момента ти в София всъщност работиш, към даваш уроци по дърворезба в едно читалище на Бояна, където никога, както съм там вече трета година, не съм оставала без ученици. И много е важно как се предава, нали, казвам, трудно е, така невъзможно е, то почти няма дете, което да не проявява интерес към нормалните изкуства. Въпросът е само да как, как ще успееш да запалиш и да поддържаш последствие интереса ми. Тази година провеждах курсове кратки и в провинцията, в град Раковски, там където съм родена, и в град Асеновград, където са родени пък синовете ми. Поставено беше малко така на емоционална основа. Имам наблюдение върху децата и в провинцията и в столицата, мога да кажа, че няма никаква разлика. Просто те са еднакво способни навсякъде децата, но доста затруднени са и техните родители. Мисля, че това е важно, което искам аз да кажа.